уважаеми зрители, в нашия канал, а именно канал Обектив или на Лоса Георги Котларов, днес сме на едно специално место, най-специалното место в цяла България за момента, а именно днес тук ще бъде проведен Тодоров ден, или празнуването на Тодоров ден, или така наречения Комски блик ден. Виждате за какво става дума, колко участници имат тук и колко публика и колко зрители. Благодарение на Вили Юсуф и още 5-6 човека, които са организатори. Вили, днеска какъв е по-специално ден, днеска какъв? Еми, Тодоров ден, нали? Скарах днеска 3 коне. Супер! Колко коне ще участват днес от Тодоров ден? Или така наречен Конски блик ден? Горе-долу 30-35 коне ще има. Супер! Пожелавам ви, момчета, успех, късмет, да сте живи и здрави, както вие, така и вашите любимци. Радвайте им се, обичайте ги, защото те ви обичат. Много да знаете. Пожелавам ви успех и късмет на всички участници. Браво, давайте! Браво, браво, момчета! Най-добре да победи. Да, така. Сега в момента се разпределят. Искам да направя едно разяснение. Сега в момента се разпределят гарите, а именно се бърка томбола с номерата, които ще участват конете. Вили Юсуф, трети номер. Ти колко си? Втори номер. Чакай, той е втори номер. Покажи го да не кажа после нещо, че има такива. Да, той е втори номер, Севдин с гюзелката. Ти си шести номер като шампион, така ли? Да, да, да. А ти кой номер си? Аз съм пети. Пети номер. Кой е първи номер? Къде е първи номер? Първи номер, Феруб. Феруб, къде е Феруб, бе? Феруб, къде избяга, бе? Той го е срам, срам го. Той получава синища треска. Той каза, че първи номер. Ето го. Това е Феруб с първи номер. Участник? Да. Феруб, къде си, бе? Откъде си, викам? От Пловдив, значи представител на Пловдив, така ли? Да. Ще представиш ли добре Пловдив? Да. Значи трябва да прикаме с Петър да ти даде. Добре, окей. Браво. Давай. Така, уважаеми зрители, искам да ви запозная с един наш дългогодишен участник. Също така сме взимали интервю от него, когато беше Хоби ТВ на най-добрите телевизии в Пожаровац. А дългогодишен участник ще ви кажа защо вече доста години се занимава с коне. Пламен, ти беше внесъл един кон от Унгария, който беше дербист на Унгария. Как се казваш това? Чувар. Чувар. Чувар, да. Той беше от Шурефай Ловел. Хубава линия. За тогавашните години беше много добър кон. И се представи доста добре, доста първи места за е в България и така. А другото, което е по-така, ти доста години не съм те виждал те като участник, сега за първ път те виждам и даже като зрител. Това на какво се дължиш? Какво стана? Ами, дължи се на някои неща. Първото, което е, нали, в края на краища всеки търси финансовия завършек на цялата работа. В България той нещо не се получава. След това е свързано и с семейни, нали, причини и така нататък. И като събират съвкупност от някои неща и се получава. А за днешния празник какво ще кажеш? Днеска Тодоров ден, Конски блик ден. Днешния празник мога да пожелая на всички почитатели на коните да са живи и здрави, техните животни да са живи и здрави. Все така да продължават, защото традицията трябва да се спазва. Няма как да продължи традицията, ако не се поддържа конния спорт. Всичко най-добро им желая и най-вече се радвам на хубавия ден и на пистата на организаторите в село Войняго, които са направили доста добра писта за нашите условия и представите. Тя, да ти кажа по моето мнение и само и по твоето мнение и по много други хора, тая е най-добрата писта в момента в България. До момента в България е тя. Тук се провеждаха официалните състезания, но по стечение, обстоятелството нещо са, да. Разбира се, няма значение както и да е. Но искам да пожелая също така на всички носещи името Тодор, Теодора и тем подобно. Най-вече много поздрави на моята колежка Теодора, да е жива и здрава. Те да много здрави късмети на катерицата Брикет да имаш. Там е колежка. Да, живи и искам да ти кажа, последно, нали, ти това всичко се прави с доброволни начала. Най-вече да може да се спази традицията, защото вече, за съжаление, останаха много малко коне, много малко хора, които отглеждат коне. Ти, твоето мнение, има ли перспектива развитие този спорт или всичко отива вече на забрани? Аз много се надявам това нещо да има перспектива, нали, да се развива все повече и повече. Заради това преди малко поздравих всички хора, които гледат конете, да продължават все така упорито и да си тренират както трябва, което е едно много важно нещо. Нали, правилната тренировка показва добрия резултат.
пожелаем всичко най-хубаво, здраве, щастие на семейства, на коне и така нататък. Благодаря много, мерси. Моля. Уважаеми зрители, очакваме първата гара за днеска. Да ви кажа често, защото тук ме питат, няма дресови. Да, единственият тук представител, това е Севдин Авдиев с Гюдел кобилата, която е. В тази гара ще бягат... 6 коня! 6 коня ще бягат в гарата, дистанцията 1900 метра. Това, което и всичко тук е на любителски начала. Просто да ни кажат някой там от зрителите, защо нямат дресови, защо нямат каски. Просто така са решили... Колегите, участниците в днешното бягане, това го правят, пак ще ви кажа за пореден път, това го правят на доброволни начала и това е в името на Тодоров ден или за днешния конския велик ден. Дистанцията 1900 метра, очакваме всеки момент, ето виждате колите да отхожат за старт машината, Цветан Пармаков е стартьора и със старт машината ни. Не мога да ви коментирам имената на конете, поради причината, че не ги знам. Има доста коне, които не са вписани в... Нали, просто всичко ще стана така инцидентно. Момчетата решиха, събраха се да почитат празника. И така, си правят там техници между... Просто за едно удоволствие и така наречения кеф. Така, старта е даден, както викат тук зрителите, страхотен старт и надявам се бягането е доста успорвано. Един от фаворитите тук за гарата, мисля, че е кобилата Гюзия с Евдина Абдиев от Старо Ряхово. Да, все, повежда Феруб, както благодеви, нали, говорим с него, Феруб е от град Пловдив, представител на град Пловдив. Втори е Севдин Амдиев от Старо Ряхово. Трети е Бай Муса. Бай Муса бил трети. Бай Муса бил трети. Виждате едно невероятно до момента състезание. 6 коня. Нищо, че са... Да, аматьорска лига. Все още води... Все още води Феруб. Феруб да е Севдин Амдиев. Байте Муса. Байте Муса вече става втори. Трети си един, а не четвърти, Вили Юсуф. А си един пак стана втори. Сега очакваме атака. Да, Фируб все още води. Да, така е, така е. Фируб води. Не може да го отречем. Това все пак има доста зрители. Това се явяват и като съдии. Байте Муса е дисквалифициран. Неговата кобила трябва на галоп. Да. Да, видяхме го. Ето вижте Фируб. Все още води, сега вече кобила Гюзел, както преди малко ви казах, че кобила Гюзел за мен е фаворит в гарата с Евдин Абдиев в Старо Ряхово. Успорно бягане за първото и второто место, успорно бягане. Да ви кажа, има третия, но надявам се тук да покаже кобила Гюзел още по-добро. Да, Гюзелката, да, видяхме, че Гюзелката е напред. Тя е Гюзия, но така се е кръстили тук. И нейният собственик Гюзел. Ето го, Севдин Амдиев се отправя към финала. Севдин Амдиев с кобила Гюзел. Феруб е втори. Това е Гюзел или Гюзия с Севдин Амдиев. Втори е Феруб. Да, браво, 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 това е. Това е първата гара, мина успешно. Е много успешно, да ви кажа честно. Очакваме сме на втора гара. 2:30 време. Времето за зрителите, да знаете, е 2 минути и 30 секунди на 1900 метра. И 1400, да, за 1900 метра. Така, уважаеми зрители, това е кобила Гюзия, това е нейният собственик,
Запречник, драйвер, тренер, всичко това да си жив и здрав, моето момче. Жив и здрав да си и да ти кажа честно, ти ми беше фаворит и стана първи в тази гара, което беше доста оспорно, да ти кажа честно. Така ли? Това е Севдин Абдиев от Старо Ирахово. Още един път аплодисменти за Севдин и за Гюзел. Гюзия! Добро начало на сезона, а бати? Добро е. Добре стана, а? Добре, супер. Много хубава, няма по-важни яка стана. Така, уважаеми зрители на нашия канал Обектив в YouTube, да ви кажа често, всеки момент, ето тръгва и втора гара за деня, искам пак да ви направя едно разяснение, че тази гара, както и предишната, както и следващата, просто това са аматьорско бягане. Да ви, нали, другото, което е интересното тук, обзалагат се за червен кул от Симеоновград, бил той човек, той е колега, с черен кон, повежда Салко Майстор от град Пловдив. А така, той е малкият. Как се казва той е малкият? Червен кон. Не е на джамбаза, бе. Не. Няма значение, все пак гледаме пак едно невероятно бягане. Все още води Салко Майстора. Това да не е това червен кон, което... Асен Аргиров от село Динг, представител на Динг Махале, Асен Аргиров. Тук има... Не. О, той е червенко, който искаш да направи. Значи той е червенко. И той не ще на къса дистанция за това. А, той иска само дълга дистанция, затова е сигурен, той е червенко. От Симеоновград ли беше, момче? Червенко от Симеоновград побежда. Втори е Салко. Трети представител на село Динг. Четвърти е Чоко Чавдар. От Соколица, да. Четвърти е от Соколица Чавдар. Салко и Червенко за първото място. Салко и Червенко. Червенко на края с една муцуна. Да. Уважаеми зрители, наблюдаваме едно невероятно бягане на тези два коня на Салко и на Червенко. Или представител на град Пловдив и на Симеоновград. Да, доста спорно бягане до момента. Салко все още води. Салко все още води. Атака от Червенко от Симеоновград. Има още около 600 метра, така че... Да, Червенко побежда. И интересното, което онази кобила, фактически този трети кон, това е кобила, която беше трета, четвърта беше и сега в момента направи доста добро бягане, горе-долу почти ги встигна конете, ако беше продължила така, по-точно ако беше започнала така в началото. Да. И това е Червенко във втора гара. Червенко във втора гара, Салко е втори. И трети. Третият е Чавдар от Соколица. Така, уважаеми зрители, искам да ви запознавам с едно момче Червенко от Симеоновград, така ли? Да, от Симеоновград. Приятно ме. Аз се казвам от Симеоновград. Червенко по принцип ми е приякора, 25 годишен съм, от 7 годишен карам, имам 18 години стаж за тези коре, момчета. 18 години стаж имам. Значи той още когато, нали, да е жива и здрава майка му... 7 годишен карам кон. И той кон много добре се представя, Червенко. На кой се дължи това? Откъдето е кон? То кон е и френски кон, го взех от бат Митко.
Да, това вече старта, наблюдаваме старта на трета гара. Трета гара, 4 участника, дистанцията, която е 1900 метра. Специфичното на тая гара, че ще бягат наляво, обратно на часовниковата стрелка. Тук фаворит, Боги, извинявай, фаворит, кой е тук за гарата? При теб. Участник. Не знам. Истината е, че не знам. Това е Богомил Ганев, който ще ми помага в коментара. Или така известния Боги. Боги? Но с конете всичките. Грилон трябва да е фаворит. Фаворит, той сега е последен. Това е Грилон, да кой е? На Вили Юсуф. На Вилито? А не на Вилито, майче е отпред, бе. Не, то отзад, майче. Не, бе, той е тук. Не, майна за кеда. Значи той ще победи. Така ли? Да. Това на Вили Юсуф, значи малкият Юсуф, че да? Прилича двамата в обликвата и ги обърках. Ама един е 120 грама, другия е 55. Ето го, това малкият Вили Юсуф. Два Севдин, това е мусата. Ама той Севдин е с този кон, който отзад на това. Той е другия Закера, който му вика, той е третия. Това е Севдин четвърти. Сега тръгна, ама никой няма кой да го чака, така че... Оле, кой той се отказа? Не, бе, никой не се отказал. Гледаме сега, все още води... Да, все още води Юсуф. На Велито сина. Да. Юсуфчо, да. Юсуфчо води, нали? Кон Грилон, да. Кон Грилон. Втория е он е мусата. Да, мусата е. И третия да, е Закир. Третия е Закир. А искам да ви кажа, уважаеми трети, че... Да, първи е представител на град Пловдив. Втория е откъде беше и тон мусата? Плевен. Втория е от Плевен и третия е от Плевен, нали? Плевен, ама надявам се да си запазим, защото да, първата позиция е Юсуфчо. Ще го запази, той коня му е сериозен. Там дито много вика, ама... Все още води Юсуфчо тук в последния завой преди финала. Юсуфчо все още преди финала. Мусата, да, ето Юсуф. Юсуф е финалист. Браво Юсуфчо, браво Юсуфчо, стига толкова, добре си има. А, не, те не свършиха ли бе? Свършиха, ама... Ма какво стана? Защо сега? Да, еми... Така, уважаеми зрители, шампиона от град Пловдив за трета гара, а именно собственик Вили Юсуф. Малки Юсуфчо, моите уважения, моето момче. Той се представя подобаващо, беше фаворит за гарата. Благодаря за Богито, кой не за правен път се доказа. Искам да ви кажа, това си аматьорско бягане, си беше повече от професионално. Така че, Вили Юсуф, собственик на коня. Как се казва коня? Грилон. Грилон. От град Пловдив, нали? Да, от Пловдив съм. Но съм, няма, даже не мога да говоря. А, много се развълнува, не може да говори. Аплодисменти за Грилон и Вили Юсуф. За Вили Юсуф! Ей, големия шампион! Стария карач малко и за стария карач, който и той беше достоен. Така, уважаеми зрители, сме очакваме на четвърта гара, 1900 метра. 1900 метра, виждате тук една много темпераментна кобила, в нос от Сърбия. Тя е дребничка, ма за сметка на това толкова темперамент има в нея, че направо експлодира от всякъде. Дистанцията 1900 метра, 5 участника са в тази гара, дистанция още един път 1900 метра. Боги, за теб, кой е фаворитът за гарата? Бат Кръсто. Бат Кръсто не е, Бат Кръсто още не е тренал. Бат Кръсто и кобилата тръгва даже галоп, ама не, още не е бил старта. Манито от Соколица. Манито от Соколица, с една дребната нервната кобила, нали? Да, темпераментната. Да. Много темперамент има в този заек, бе. Виж какво става? А, да, да. Нервна кобила много. Пред Бат Кръсто. Снимаш ли ноги? Не, не снимам. Да си че е време.
Така, Богито вече не снима, не е оператор, така че сметка на това ще бъде коментатор. Ще ми помага в коментара. Давай. Давам Боги. Значи викаш бат Кръсто, бат Кръсто изостана. Ето го, виж, вече е четвърти. Ще настигне, ще ги настигне. Няма да може, майче, защото манието гледам, виж каква така прави от Адрам. Той бачи не е ли Османа, бе, от Пловдив? А, Османа, да. И толкова не много курав. Значи боя ще е сериозен. Да, обаче няма да е. Другото е тая лаваца на бати Кръсто, кобилата. Той е, кой беше тук, ми на галоп? От това Османа ли е? Османа, да, отзад. Османа е, той е галоп. Да. Много темпераментни конети. Тая гара са само темпераментни конети. Бати Кръсто вече ще отправя към трето място, ама няма да има време, майче, да стигне това. Мани това. Ами, Мали, давай! Тук има хора, викат за Манито. Значи, бат Кръсто, имен човек, знае как да кара. Майче, тук тази гара ще бъде много спорвана. Спорвана, четирите коля се събират. Много спорвана, публиката се прави вече на пистата. Моля ви се, момчета, напознете пистата. Просто уникално бягане тази четвърта гара, последна. Да, ей, вижте за какво става дума, уважаеми зрители. Манито, бате Кръстю, има на това лаваца, тая кубила лаваца. Манито, просто едно невероятно състезание. Тази четвърта гара, ето се изведя много успорвана гара. Ето. Ей, то отказан лък стана първи. Отказан лък. Отказан лък стана първи. Манито, Манито беше трети, да ти кажа често. Така, уважаеми зрители, това беше днеска, днешният Тодоров ден. Виждате сами каква публика, колко ентусиасти, колко емоции. Благодаря ви много. Ако не харесате и ви харесва, ударете по един палец, ако не ви харесва, ваша работа. Ама никога няма да моля, нали, дам, еди какво си, еди що си, все пак всичко някого ви пожелавам и останете с нашето предаване, така че изгледайте го, мисля, че ще е доста емоционално.